От Бразилия се връщаме у нас, но за кратко, защото следващите ни гости ще ни разкажат повече за китайските традиции и ценности. Доктор Лулу Тиен е 10-то поколение лекар. Забележете, 10-то. Учи 10 години в Шанхайски университет за традиционна китайска медицина. Получава докторска степен и 3 години работи като научен сътрудник в Шанхайския институт за биологични науки. През 2007 година тя идва в България и завършва Медицинския университет в София. Заедно с нея днес при нас е и синът и Ричи. Те ще ни разкажат повече за семейните традиции, за професията като призвание, но и като наследство. Здравейте! Добър ден! Здравейте! Вие двамата говорите български език. Аз се опитах нещо да запомня на китайски, като бях. Много ми е труден. Затова извинете ме, ще говорим на български. Окей? Тотално. Нали? Тотално. Що може да си говорим? И моя китайски не е добър. Така ли? Тотално зле. Майка ми научила цял живот. Не мога да запомня един иероглиф. Добре, той е доста сложен език и писменост. Хубаво е, че от сложен език и писменост 2007 година се озовавате тук в България. Как стана цялата тая работа, доктор Тиен? Майка ми дошла в България в 1991 година. От тогава тя отвори кабинета и работи тук. Рикова българин. Да, и един ден ви каза, ела при мене. Така ли стана? Да. Господи каза. Господи каза, ела при мен и вие, директно тук. И следа учене и аз първи път идвам в България е 1993-та. Когато идвам и вече почнал влюбен в България. Така ли? Да. Виж как бързо стават нещата. Добре, а защо все пак държите да завършите и нашия медицински институт? При вашето закон трябва да има УИН, трябва да има диплома. За да имаш УИН код и да можеш да практикуваш, трябва да имаш точно така диплома, за да бъдеш лекар. Лекар. Така. Добре, сега традиционната китайска медицина е една голяма наука, древна, така знаем, дали е така, вие ще ни кажете. От нея какво привнесохте в, така да кажем, съвременната медицина, която познаваме и тук? Трудно ли? Да. Добре, древната китайска медицина е едно, днешната медицина, която се практикува в България, е друго нещо. Как двете успявате да ги съчетаете? Всеки медицина има хубаво място, като антибиотика е нещо много бързо може да пази живот. Старата китайци, може би, няма антибиотика, може да изгуби живот. Но за доколетия, за да паза функция на организма, за балансира тялото, ние ползваме повече билки, другите речения, за да балансира тялото. За да не се стига до антибиотика. Да, точно. Да се стигнем до тази бърза история. Доктор Тиен, донесли сте нещо, от което много хора се плашат. Така наречените игли. Тези игли обаче, според, понеже съм бил 2 пъти на такова нещо, на иглотерапия, мога да потвърдя, уважаеми зрители, че иглотерапията ми оправи схванатия врат след много години схващане. Иглотерапията. В Китай ли я научихте? В семейство, от малък. Като той когато от 3 години почна учи акупунктура. Трябва от много малък. Първата ми игла, която вкарах в човешко тяло, беше когато бях на 3 години. Чакай сега, повтори, моля те. Чие човешко тяло? Чие човешко тяло? Беше тотално смисъл. Майка ми намери един пациент, който беше съгласен да бъде, да каже водокуклата за мен. И си вкарах първата игла в тяло, когато бях на 3. Ръце. Да. А как се учи това? В смисъл на рисунка първо се учат точките? С възклавница. Като игленик. Горе-долу. Защото това е важен начин, по който се поставя не просто точката, на която. Първи трябва да има сили. Да има сили в пръста. И втора трябва да прави гимнастика, да има енергия. Медитация. Значи вие медитирате преди да започне процеса на поставяне на иглите? Даже не, в смисъл не е точно преди самата процедура, преди да заспим и като се събудим. Защото тогава нашите медиани са отворени към енергията на света. Добре, вие сте практикувала в Шанхай, сега практикувате и в България. И ми е много интересно, ако понеже географската ширина, начина на живот обуславят различни предразположения към различни болести на съответните нации. Китайците предразположени ли са към нещо конкретно и ако можем да ги съпоставим с българите, предразположени ли са към някакви болести?
конкретно? Конкретно е едно и също. Сега цял свят е като едно и също. Няма голяма разлика. Може би в Китай хора по-малко да болен с диабет, защото те са има повече спорта, повече движение. Малко Може би начина на изхранване. И същото по-малко месо, по-малко захар. И повече зеленчук. Повече зелен. Нашата кухня е повече зеленчуци. Аз много обичам китайско, но се оказа, че китайското в Европа и китайското в Китай са две различни неща. Абсолютно различни. Да. Това в Китай, честно ви казвам, не мога да го ям. Поне в моя нос не влиза, но това в Европа е съвсем друга история. Така. Но това не означава, че не ми харесва. Аз съм ял скорпиони, червеи, лютов сачуан, ял съм какво ли не. Но това не е Китай. Китай е едно огромно чудо на чудесата. Сега, тези чудо на чудесата, пак се обръщам към иглите, защото са супер. Ти ма искаш да те набудем. Абе, то не е до набождане. За какво може човек да се подложи на какво лечение с игли? Ето, само показвам на зрителите. Вижте какво чудо е най-голямата, най-дългата игла. 10 см. Влиза в стомаха. Ние в сме, стомаха. да, ликуваме организма. Аз слагам тая дълга игла в стомаха. Моля ви, дефинирайте влиза. Ето така, както е глава. Чакай сега. Нека да покажем докъде Искате да кажете, че това влиза навътре. Това нещо влиза на... Не, влиза на стомах. Точно. Ама ще ме набудете ли сега? Влиза вътре? Вижте колко шкамбе имате. Аз нямам шкамбе. Добре, да кажем. Сега ще направим една много проста телевизионна демонстрация на всички от тези, които имат нетърпение към игли. Предупреждавам, не гледайте в този момент. Да кажем, че бил съм на преглед, казали сте, очите са ти зле, имаш високо кръвно ли там каквото. Предполагаме, нали? И сега, самото набождане става как и къде. Ето, гледаме. По принцип, ние лекуваме за сърце. И това беше, ти какво мислиш? Дори не усетих какво... Забодохте ли ме всъщност? Да, забодох. Това, сърцето е с тази точка. Да, На тази ръка. нашето не мърте, ще боли, да. Тая точка ние лекуваме сърце в нашия кабинет. Не мърда и казахте защо? Защото мускули ще мърда и боли на иглата. Аха, затова трябва да сме легнали спокойни. И колко време седим така? 15 минути, но ние не само слагаме една игла, ние слагаме за цяло тялото. Лекува различно. Виждали сме като таралежи изглеждат хората. Точно. Да. Страх ли те? Разбира се. Страх ли те? Естествено. Може ли също опитай? Не е толкова добре. Това ще е по-атрактивно. Изведете му да не го боли. Нищо не боли, бе, не се шегувам. Ето. Аз няма да гледам. Това беше, ето. Това беше. Готово. Обаче усетих натиска. От пръста. Ето, виж си ръка. Не, имам предвид. Боцкането си е боцкане, обаче като че ли отдолу усетих пресиране такова на конкретна точка. Това е супер. Добре, дайте сега ние докато си стоим с иглите и се лекуваме, да поговорим малко и за... И моите ли за сърцето? Също, това е най-малко. И на двете ръце там е мястото. Няма значение коя е ръката. Защото меридиана е еднакви. Две страни. Симетрично. Да. Меридиана. Меридиана или медиана? Аз това не чуя. Меридиана. Меридиана е симетрична на цялото. На лява страна и на дясна страна. Така, значи можем да бъдем вечно млади, по-красиви. Сърце е най-важно, но организма за да държи млад. Защото когато имаме кръв в тялото, и ще има хубав кожа, хубав Може ли да ме боцкате и да ме направите по-умна? Става. Аз непрекъсно му слагам игли. Да стане по-умна. Ричи, явно спиш, докато майка ти те буде с игли. Не, прави си го това преди и е ужасно, защото ме оцелва точката, където е стомах, когато бях малък и се разболявах. И аз просто отказвах, нали, иглите, те през вечерта ме боцкат. И ме събуждат. И аз сънувам как нещо ме чувърка отдолу. С най-голяма иглата. Това може да намали температура. Той няма нужда да взема 2-3 дни почивка. Само един ден, ако получи нещо вирус, температура, един ден почивка. С иглата. Да. Което не изключва друго лечение, ако се... Втори ден трябва ходи на училище. Само един ден. Да, винаги отнеме един ден и се оправим от разболяването и винаги учителите са като добре, сега лъжиш ли ме, защо отсъстваше? Няма как да си болен един ден.
И аз обяснявам, че майка ми е лекар. Да, има и този момент наистина. То става неубедително. Как така се боледувате? Няма... Вместо 3 ми идваш тук за един. Къде учиш ти? Яви сега, разкажи ни твоята история, че много любопитно. Използваш думи като чувъркам. Чакай сега, ти се падаш 11-то поколение. Аз съм 11 поколение. Да. Насочил си се към медицината? Винаги. От 3 годишен смисъл ме учат да се занимавам с Добре, ма ти искаш ли? Аз искам. В смисъл, 11-то поколение, работата е прекрасна, помагам на хората, работя с енергия, медитация. Мога да пазя моделите, млади, всякакви неща. О, да. Да, може да стоим вечно млади. Не само това. Чакай сега, аз тук трябва ли да чувствам нещо, докато държа това си главата? Ако слагаме цял тялото, ще чувства, като чувствам, лети. нали? Но само не може, ще трябва да бичеш. Дори само заради това ще дойда да пробвам, заради усещането да летиш. Виж как се мърда моята игла. Това е от мускул. Ето, ми. Въобще не ме боли сега, не знам дали сте... За някакви отклонения, такива имате ли? Ментални. Има. За всичко има. Ричи, питахте какво учиш, ама не довършихме? Аз в момента уча в частно английско училище Иван Апостолов, но аз ще се запиша за природни науки като програма. Къде? В училището ми, евентуално, като завърша 12 клас, ще се насоча към медицинския университет, където майка ми е завършила. После в Шанхай? Не. Тук ще си учиш? Тук. Ще се стоя в България. За университет, доколкото разбрах, България е доста развита медицината и аз смятам да остана тук. Така, искаш да останеш тук. Бил ли си някога коледарче, сурвакар? Знаеш какво е това, аз не съм. Между другото, аз никога не съм прекарвал Коледа. Тука? Никога не съм имал... Не си празнувал Коледа? Не съм празнувал Коледа, точно. Да. Колко интересно. Много ми е интересно, ако попаднеш в друга културна среда, как се чувстваш. Може би ще е много интересно. Супер ми е любопитно, защото на нас, както знаеш, китайските традиции са ни любопитни. Дракони, гърмежи и какво ли още не, разбира се, в Китай има. Кое ти е много интересно на тебе тук? България? Кукерите. Кукерите? Те са ми много такива страшни, мистериозни. Виждал съм на живо, когато съм бил малък, но до сега не съм имал шанса. За всички ни е така. Да, и нас плаща. Което е идеята им. След Нова година ми идва времето, така че ето къде е Разлог, може да отидеш до там. Джаси, там ли бяха игрите? Перник, Разлог? Перник, Разлог. Ето това е. По принцип аз въртя огън с една група мои приятели и скоро ще въртим при някакви кукери, доколкото разбрах. И точно, в смисъл аз забравих кога точно се празнува този празник. Сирни заговезни. Този ли беше? И на сирни заговезни. Говори, че не те чувам. На сирни заговезни ни подсказват тук. Това е, което има предвид, нали? Боже, колко интересни неща, човек. Можеш ли да готвиш? Не. Как не можеш? Аз готвя. Да, вие какво готвите? Всичко. Зеленчуци Патица с месо. по-китайски с мусака. Той си поръчва. Аз вече поръчвам, искам да видя. Най-ми е интересно, когато човек умеша нещата. Как ми мърда тази глава? Като умеша културата, като умеша кухнята, то става винаги супер. Луганка с гъби. Да. Майка много обича да пържи луканка в оризани, в спагетите ни. Което е много противопоказно за здравословното хранене, примерно. Нали, пържено. Ето в Китай, какво мислиш, че там с това? Да го пържат? Да, ясно ми е, но за странно, ама че то се пържи по друг начин, не е deep fry. Там е deep fry. Да стане малко твърдо. Ама виж колко е здравословно пък. Опа! Видя ли как те заболя? Нещо ме заболя. Заболя, защото мръдна, нали? Да. То ще не се усети. Добре, всъщност голяма част от традициите и историята на Китай са чая, пиенето на чай. Да. Всъщност. Всички китайци пият чайове, но има различно чай. Има билкови чай или само като зелен чай, като вашето кафе. Ние сутринта, папа ми, майка ми, когато се събужда, първе пие една чаша чайове. Аз съм от Пекин. Тогава от Пекин хора харесва пие чай с джасмин. Това е зелен чай, пече с джасмин. По-на юг хора почна пие зелен чай, после драгон чай. Различен. Това е като кафе. Ние имаме чай
като билки. Да разбираме, че вие не Да. пиете кафе. Пиете Да. само чай. Да. Да, но това са билки. Но също може да прави чайове. Пие. От За, всички билки ли можем да направим чай? за мен ми е червено. Сега тук има провънка поправки. Поправки. И провънка билки. Така да кажа. Те може да готви с тези билки. Но с тях можем и, примерно, да подсилваме, както е при нас. Пием Шипка. липа, лайка, когато сме настинали. Да. Да. Но трябва антисептично действие. приместа. Като 5 от 10 билки заедно. Смес. Вие ползвате ли български билки? Ползваме. Защото и той казват, че силата на билките е там, където растат. Китайските са ясни, но и тук има силни, нали така? Не ми разбира много, но ползваме понякога. Много силно. И вие има много хубава традиция. Само голяма разлика е вашето да ползва една билка за един лечение. Ние трябва примест. Всички. Вие ги смесвате. Да смесвате. А този златен инструмент пред вас какво е? Това е нашето, майка ми и аз ние мисли как да помага всички хора, специално който здраха да игли. Това е китайска перин и ние слагаме нещо, други билки вътре. Да дими, Смесна. да пуши. Така? Да, но с тази кутия и с колон няма да дим. В лаборатория в Америка те намеря китайска перин, когато на пар, да запари, те има късо инфрачервени лъчи. Червени лъчи, да. 3-4 пъти по-късо от обикновеното. И тогава може да влиза тялото, дезинфекция, ликува болката и също може. От нашото идея е отвори меридиани, да подава енергия, също ликува болка. Добре, това можем ли да си го палим вкъщи, примерно? Може, защото има кутия, тая кутия няма да много топло остава. И също, когато слага в колан и дим вече затвори вътре, само има топло и билкова инфекция излиза от тялото. А това съм го виждал някъде в Виетнам. Мокса ли? Как го казваше? Да, знам, че на изток е много популярен момент. Слагаме го на болезненото място или някъде? Ние имаме специално лечение, за да дига имунна система, ликуваме за жени, за поддържи по-дълго време, да има цикъл, да по-късно да идва менопауза. Да. И за мъже намари простата размера на простатата, особено с възрастта, която се покачва. Точно. И специално като на тинейджър. Един път кажи на Ема какво стане. Един път. При момичетата, които са в пубертет, цикълът им е много болезнено. Една моя приятелка беше у нас веднъж и тя припадаше от болка и реших да й дам едно от тези и да пробвам, да тествам дали ще се получи. И след 2 минути тя се оправи изцяло. Тя можеше да върви, даже изцяло забрави за болката. Колко ли жени сега си казват, къде бяхте в моето? Що не бяхте наблизо? Първо, искам да ви кажа, много ви благодаря за това, че бяхте наши гости, че успяхте да ни набудете със сърцето ми вече. Категорично е по-здраво. Благодаря на доктор Лулу Тиен и нейния син Ричи. Сега ние ще си кажем довиждане с тях.